Най-добрите спортисти на училището за шампиони в Добрич бяха наградени днес преди обед. Тържеството започна с посрещане на знамето на училището и автентично изпълнение на училищния химн от трио състезателки. След като бяха прочетени поздравителни адреси от името на областния управител и кмета на Добрич, думата взе директорът Николай Дяков, който отчете 102 медала от международни и републикански първенства. Сред тях два златни медала от световно първенство за бореца Панайот Димитров, златен медал от европейското повдигане тежести за Даяна Димитрова и бронзов за Йордан Атанасов и още 25 златни, 23 сребърни и 50 бронзови медала от държавни първенства и други 75 медала от турнири и други изяви. Преди награждаването на най-заслужилите бяха раздадени множество поощрителни награди за спортисти, които не са успели да се класират сред 10-те най-добри. За откритие на годината бе обявена състезателката по борба Бурчин Мехмед. Специална награда за най-атрактивен отбор взеха гимнастичките по художествена гимнастика с треньор Йовка Няголова. За първи път бе връчена и наградата на директора на спортното училище за най-активно участие в тренировъчния учебен процес. Завоюваха състезателите по борба от спортен клуб Добруджански юнак с треньор Петър Петров. За спортист номер едно бе обявена европейската шампионка Даяна Димитрова с треньор Божидар Божилов. Благодаря за поздравленията. Годината ми мина много добре. Удовлетворена съм от постиженията си. Такива резултати не бях постигала до сега. Тази година ми беше една от най-добрите, която изпращам. Се надявам и до година. Да, не може да не е същата, но да постигна същите резултати. Сенадова, ти си много доволна от себе си? Много съм доволна. Благодаря и на треньора много. За какъв резултат си готова? Не, за какъв резултат? Да не се повърля много. Април месец се готвим за световно. Ще кажа меко казано, отиваме за медал. Второ място за световния шампион за кадети с увреден слух Панайот Димитров. Борба с треньор Петър Петров. Да, наистина съм доволен, като тази година Панайот Димитров участва на световно първенство за юноши с увреден слух. Завоюва две световни титли в двата стила, което може би в България за първи път се случва. И в един, и в другия стил, и първият световен шампион за хора с увреден слух. А вашия състезател Драгомир Стойчев, който днес се изявява и като водещ тук, пък стана спортист номер едно на Добрич, това няма как да не ви радва. Наистина ме радва. Искам да благодаря на журналисти, на хората, които гласуваха за него, че най-напосле Драгомир Стойчев стана спортист номер едно. Накрая към спортната си кариера той заслужаваше това призвание. И много се радвам и за тия, които са гласували и които не са гласували. Да са живи и здрави, пожелаем весели празници, новогодишни празници и коледни празници и наистина се радвам. Само една дума да ви попитам за следващата година. Какво ще бъде онова, което клубът по борба ще се стреми да постигне? Следващата година наистина сме си поставили високи цели, тъй като за мъжете говорим. Драгомир Стойчев вече стана тренер по борба в спортното училище, кое е децата отдолу. И имаме друг него заместник, Светослав Люцканов се казва. Смятам, че той ще вземе тази категория и ще продължи неговите резултати. Другото, което най-много се радвам, че има олимпиада за хора с увреден слух. И смятам да имаме двама представители, Панайот Димитров и брат му Дилян Димитров, които ще участват на 57 и на 61 кг и да се надяваме на медали от Олимпийските игри. Ще станеш ли олимпийски шампион? Ще стана, много ясно, затова отивам да се бъра. И на трето място се класира колоездачът Янис Маринов, републикански първенец на писта и победител в Черноморската лига с треньор Радил Радилов. Още една година, понеже отбора е много силен, до година може би ще се преборим с старша възраст и при мъжете и съм длъжен да защитя града. И искам поне един бронзов медал да има от юношите при мъжете. Десятката се допълва от Йордан Атанасов вдигане тежести, Михаил Нейчев и Красимир Крайчев хандбол, Виктория Трайкова и Колю Демиров бок, братята Димитър и Ангел Янкови вдигане на тежести, Йовчо Георгиев и Християн Димитров борба,
Цветомир Бончев, колоездене, Денис Атанасов, лека атлетика. При отборите първо място е за колоездачен клуб Добрич 1905, втори са боксов клуб Добруджа, а трети хамбален клуб Добруджа.